какво става, хора? Аз съм AlexBG и днес цъкам в бъдъра и това е пети епизод от нашата поредица. И да, ще кажа малко информация и ще скочим на PvP един път и това ще бъде за клипа. Информацията е, че миналия Infection Bad Love се разпадна и в момента с Вафлето и джумпъра Светлио си направихме Infection. Ето го и него. Бъдър стресър се казва фака. Направихме си нов холм и мисля, че направихме много по-добре. Добре, пиеме. Само да кажете хи на YouTube. Отново Warpaint. Лаг вломик, но пак. Еми аз какво направя, като ми лаги, но пак си. Нета ми е някакъв хипер бавния шибан интернет, с който скоро ще мина на друг. Това ми е трапа, тъй че момчета, ако ми правите повече от едно... What the fuck, къде е трапа? Мале, трапа ми го няма, хора. Добре, се запукахме с това M-Shark. Това е акула. Така. Добре, браво на акулата. Само дето ми бие по бахти и демича и сега отново те им правят 2 в 1, защото са много умни. И ме прибиват. Само да кажа, че сега ще фърля перла и ще се махна. Само че сървъра лагва и просто не мога да повярвам. Аре, искам да дойда сега ей тука и да ги набъскам. Хубаво да ги напускам. Дебуфнима, аз нямам проблеми. Ела. Аре бе. Пък ли куката. Яре падай. Така. Съм сега си обера айтем и това е. Какво се прави. И да, хора, ето че си дропнахме и една фулка за клипа, което е перфектно. Къде е честплейта? Ето го. Да, като цяло, ето дропнахме си вече една фулка. Добре. Добре, така. Да затворя. Така се качваме на енда. Не мога да напиша са някакъв гавник мембър, някакъв беше, ма. Да, фулка е пича с фулбра 2. Еми, какво се прави пич? Така става, като ми правите 2 в 1. Отивам до холма да оставя айтемите и също искам да кажа, че ще направя туториал как да си почистите компютъра от ненужните работи, които ви го отоварят. Има няколко програми, които аз използвам и то са добри ми чистят компа. Ще направя клип, в който ще обясня. Като цяло, да. Ще продължаваме, нали, с поредицата тук. Мисля, че на всеки 3 дена би трябвало да има нов клип в бъдъра и да. Ще ме кажат бай-бай на YouTube и това е. Кажете бай-бай на YouTube. И да, хора, ако клипът ви е харесал, може да лайкнете, да се абонирате, да следите канала ми. Също така и ще оставя канала на джумпъра Светлио и на PC Gamer и на Вафлю. Нищо, че джумпъра и Вафлю имат повече абонати и може да се абонирате за тях. И да, това бях аз от AlexBG. Чао!